При 100% обработени протоколи, 7 партии влизат в парламента. Подробностите след минути. 6 български политически сили изпращат евродепутати в Страсбург. Какви са възможните конфигурации в новия европейски парламент? Заради резултатите от изборите, председателят на БСП Корнелия Нинова подава оставка. Централната избирателна комисия обработи на 100% протоколите от вота 2 в 1 за национален и европейски парламент. 7 политически сили влизат в 50-тото народно събрание, а 6 са партиите, които ще изпратят представители в новия европейски парламент. С подробностите от Централната избирателна комисия включваме сега Камелия Колева. Добър ден! Добър ден от Централната избирателна комисия. Днес тук, поне до този момент, официални брифинги не очакваме. Продължава обаче да кипи трескава дейност, защото продължават да пристигат изборните книжа от районните избирателни комисии, които всъщност имат срок и до края на работния ден да ги предадат. Иначе, час преди полунощ станаха ясни и 100%-овите резултати при обработени протоколи на секционните избирателни комисии към РИК-овете. А именно, ГЕРБ-СДС са първа политическа сила в новото 50-то Народно събрание, където място намират и 7 формации. Кои са те? ГЕРБ СДС са първи с 24,70%. Вчера до последно се води битката за второто място, но днес е ясно. Получават го ДПС с 17,07%. Веднага след тях се продължаваме промяната Демократична България с 14,33%. Следват ги Възраждане с 13,78%. 50-тото Народно събрание място намират и БСП за България с 7,06%, както Има такъв народ с 5,96%. Изненадата в новия парламент е и новата партия Величие, която успя да прескочи 4%-ната бариера и получава 4,65%. 17-те места в Европарламента си разпределят първите 6 партии, които намират място и в 50-тото Народно събрание, като отново първи са ГЕРБ СДС, които получава 23,54%. Следват ги ДПС с 14,66%. Веднага след тях се нареждат Продължаваме промяната Демократична България с 14,44%. Следват Възраждане с 13,98% и БСП и Има такъв народ, които също ще изпратят по един евродепутат. Тук продължава с обработването на документите в Централната избирателна комисия, които уверяват, че забавене в сроковете няма да имат. От Обществения съвет към ЦИК обаче продължават и днес с критиките. Да видим защо. Виждаме, че в районни избирателни комисии в страната се отчитат повече от 80% сгрешени секционни протоколи, което означава, че някъде нещо не е наред. Това е много смущаващо, защото може за пореден път да урони доверието на избирателите в процесите, в изборните процеси. Виждате, че при 30% избирателна активност това вече е критично. Очевидно трябва предстои сериозен разговор във всички институции, които са въвлечени в организацията на тези избори, и трябва да се намери някакво решение, за да не виждаме на следващите избори ситуации като тази. Да, нямаше инфарктно приемане на протоколи, каквото имаше април 2021 година, когато в София специално повече от 3 дни от нея да се отчитат резултатите. Но въпреки всичко, качеството на брак, така да го кажа, е много високо и това е притеснително. Колегите се шегувахме от Обществения съвет, че може би на следващите избори ще се въвежда стимула, ако могат да си напишат правилно името. Очевидно имаме голям проблем с качеството на хората в секционните комисии. И нека да кажем, това качество зависи от представителите от политическите партии, които ги изпращат там. И нашия призив в този смисъл е да се помисли за промяна на изборния кодекс. Междувременно утре трябва да бъдат обявени официално резултатите и мандатите за Европейския парламент. На следващия ден, 13 юни, ще бъде официалното обявяване и на резултатите, и на мандатите за 50-тото Народно събрание, а до края на седмицата ще станат и ясни и имената на новите 240 депутати. Камелия Колева, благодаря ти.
Изборите протекоха честно и прозрачно. Това заяви министър-председателя Димитър Главчев в Берлин. Премиерът отбеляза, че потвърждение за добрата организация има и от мисията на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, която бе в България, за да наблюдава вота. Премиерът е в Берлин за участие в конференцията за възстановяване на Украйна. Изборите, както се видя, протекаха честно и прозрачно, каквато беше и основната задача на служебното правителство. Имаме такова потвърждение и от парламентарната делегация от ПАСЕ, която провери изборите. Те в свое съобщение казаха, че изборите са минали абсолютно в реда на нещата. Добре са организирани и добре са протекли. Кой ще е служебен премиер или редовен, това е въпрос на разговори между политическите сили, които са представени в Народното събрание. Аз силно се надявам да има скоро редовно правителство, стабилен парламент, който да изкара 4 годишен мандат и правителство с същия мандат. Втора оставка след вота 2 в 1. Председателят на БСП Корнелия Нинова обяви, че напуска поста си. Какви са нейните мотиви? Тонио Стоянович, включваме сега с подробностите. Добър ден! Добър ден. Корнелия Нинова подава оставка като лидер на партия БСП. Като причина тя посочи, цитирам, катастрофалните резултати на предсрочните парламентарни избори. От тук нататък Националният съвет на партията трябва да избере един от четиримата и заместници, който да довърши мандата на Нинова, като това могат да бъдат Кристиан Вигенин, Атанас Зафиров, Ирена и Владимир Москов. А след това през есента пък конгресът на партията ще... Оценявам нашите резултати като катастрофални. Поради което поемам политическата отговорност и подавам оставка. Свиквам Националния съвет. Националният съвет трябва да избере един от заместник-председателите, който да довърши мандат. Да организира пълен цикъл отчети и избори започваме в цялата партия. Това означава нови общински председатели, областни председатели, структури на женското, младежкото и на ветераните движение, пряк избор през септември на председател и конгрес през октомври. Първи коментари след изборите на съпредседателите на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков и Атанас Атанасов. И двамата избраха социалните мрежи, за да анализират резултатите и да обявят какъв ще е пътят им за напред. С пост във Фейсбук Кирил Петков обяви, че се събират, за да осмислят новата ситуация. Три неща са ясни. Ще бъдем силна и градивна опозиция. Ще сме най-твърдите защитници за продължаване на европейския модел в България, където благата се разпределят честно. Ще се борим срещу всеки опит за кражба и корупция. За разлика от Христо Иванов, който свика пресконференция, съпредседателят на Демократична България Атанас Атанасов също избра социалните мрежи, за да коментира резултатите. Продължаваме промяната Демократична България остава единствената проевропейска опозиционна политическа сила в 50-тото Народно събрание. От своя страна аз ще поискам вот на доверие от нашите членове и симпатизанти и ще разчитам на откровен диалог, който да посочи пътя напред. Продължаваме промяната Демократична България губят 25 мандата в новия парламент. Те ще имат 39 депутати. Кампанията на партия Величие не беше скъпа, каза в Добро утро Европа председателят ѝ Николай Марков. На въпрос дали Величие ще подкрепи кабинет с мандата на ГЕРБ, Марков отговори, че първо трябва да чуе конкретни приоритети и политики. Относно разликата между Величие и Възраждане, той подчерта, че партията на Костадинов изразява съпричастност с източния блок и Русия за разлика от тях. В същото време Николай Марков похвали управлението на президент. Какво мислите за Владимир Путин като държавник? Ами стегна държавата, добър държавник. Той си защитава всеки един държавник, си защитава родина. Той това е длъжен. Значи, Какво разбирате под стегнат? Ами тя държавата, знаете Русия какво беше. Даже ядрените мощи бяха овладени от престъпни групировки в един момент. Имаше такъв период. Ако смятате, че това е нормално,
Ако не беше Владимир Путин, дали тази държава щеше да нямаше да бъде по-голяма заплаха за света, ако нейните мощности попадат в ръцете на престъпници от цял свят. Имаше такъв период много страшен. Мисля, че беше първия мандат. Сега той стегна държавата, направи всеки един държавник, дори и корейския, севернокорейския, той е длъжен да прави най-доброто. Възможно е формиране на експертен кабинет. Около това мнение се обединиха политолозите Теодор Славев и Ивайло Илиев в ефира на Добро утро Европа. Такъв кабинет няма да има 4-годишен мандат, категорични са експертите. Те не изключиха подкрепа за бъдещо правителство да дойда от новата партия в Народното събрание Величие. Самата партия Величие, тя надава и надскача в конспиративното мислене. Сега, ако преди имахме антиваксари, сега имаме хора, които получават тайни доклади, имат план за 100-годишно управление на страната, обаче няма го споделят с другите, защото е таен. Това е на ръба на комичното, но поне парламента може би ще бъде забавен. Да гледаме Величие, но да си мислим през цялото време за президента Радев, но не от гледна точка на някаква връзка между тях, а по-скоро от гледна точка на голямата картина на процесите, които се случват. Тъй като бих могъл да кажа, че Величие е по-скоро някакъв епизод от този целият процес, който ние знаем, че се изразява под формата на протестни настроения, на някакви такива периферни, ако щете, бълбукащи отдолу негативни нагласи. Президентите на страните от източния фланг на НАТО са на среща на върха в Рига, на която обсъждат въпроси, свързани с сигурността на региона и войната на Русия в Украина. За първи път среща на върха от формата на B9 ще приключи без обща декларация, тъй като липсва консенсус за това по какви пътища трябва да се търси прекратяване на руската агресия в Украина, заяви президентът Румен Радев. За първи път няма да има обща декларация на всички участници и вие няма да видите моето име под тази декларация. Вместо това ще има заявление от името на двамата съпредседатели Полша и Румъния и домакина Латвия, защото няма постигнат консенсус по текста, най-вече по различните виждания, как да бъде постигнат изход от тази кръвопролитна война, посочи Радев. Русия е нанесла въздушни удари по цели в Донецка и Харковска област. В резултат на тези атаки са били ранени 11 души. Съобщава се и защити по сгради. Украина информира, че Вадим Сухаревски е бил назначен за началник на новото военно подразделение за дронове. Най-малко 5 души са били ранени при въздушни нападения в Донецка област. По-рано други най-малко 6 бяха ранени в град Харков. Съобщава се и за нанесени щети по къщи. Впоследствие един човек е бил спасен изпод развалините и откаран в болница. Оксана Ярмак споделя, че е била в дома си в момента на удара. Тя казва, че това е вторият път, когато районът е бил обект на нападение. Вибух потужни. Я була в хате. Експлозията беше мощна, аз бях в къщата ми. Ние, жителите на Харков, винаги четем новините, когато падат бомби. Прочетох извънредното известие за насочена въздушна бомба. Закрих си ушите и си помислих, че може да мине, но не мина. Мазилката, прозорците и вратите паднаха. Дълго време не можех да изляза навън. Междувременно Украина обяви назначаването на Вадим Сухаревски за командир на силите за безпилотни летателни апарати. Сухаревски досега беше заместник командир на въоръжените сили, отговарящ за безпилотните самолети. Припомняме, че през февруари президентът на Украина Володимир Зеленски издаде указ за създаването на отделен клон на въоръжените сили, посветен на дроновете, а миналата седмица заповедта беше одобрена от правителството. На свой ред украинските военни съобщиха, че са атакували 3 системи за противовъздушна отбрана в окупирани от Русия Крим. Ракетите са поразили система С-400 и 2 установки С-300. От своя страна руските военни заявиха, че са установили контрол над село Старомайорски в Донецка област. Информацията обаче все още е непотвърдена. Съветът за сигурност на ООН гласува в подкрепа на предложения от Съединените щати план за пълно и цялостно прекратяване на огъня между Израел и Хамас. В същото време държавният секретар Антони Блинкен пристигна в Израел, за да продължи преговорите за примирие. Съветът за сигурност на ООН подкрепи предложението на президента на Съединените щати Джо Байден за прекратяване на огъня между Израел и Хамас в ивицата Газа. Те също призоваха палестинските бойци да приемат споразумението. Хамас приветства приемането и заяви, че е готова да сътрудничи на посредниците за прилагането на принципите на плана.
Русия се въздържа при гласуването. Посланникът на Израел в ООН Гилат Ердан присъстваше на вота, но не направи обращение към съвета. Вместо това висшият израелски дипломат Раут Шапир Бен Нафтали заяви пред органа, че целите на Израел в Газа винаги са били ясни. В същото време държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен отново пристигна в Близкия изток, за да продължи преговорите. Той ще разговаря с всички страни в конфликта, като вече е провел срещи с премиера на Израел Бенямин Нетаняху и напусналия военния кабинет Бени Ганц. Големият въпрос е как спасителната операция в Газа и оставката на Ганц ще се отразят на продължаващите преговори за прекратяване на огъня. Но напускането на Ганц почти сигурно ще тласне Нетаняху още по-надясно. От сега нататък той ще е зависим от крайно десните партии в коалицията си. Това са политици, които се противопоставят на усилията за прекратяване на огъня и искат Израел да продължи напред срещу Хамас. По-рано в изявление на Лекари без граници се казва, че организацията лекува стотици тежко ранени пациенти, много от които са деца. Това стана след като при израелска операция в лагера Нусейрат загинаха най-малко 270 палестинци, а около 700 бяха ранени. Междувременно Световната продоволствена програма спря дейността си на плаващия временен пристан на американската армия в Газа. Те заявиха, че евентуално ще възобновят действия, след като пристигнат очакваните резултати от цялостната оценка на ООН за сигурността на хуманитарните работници. Сега поглед към изборите за Европейски парламент. Макар крайната десница да е постигнала известни успехи на европовота, коалицията от християн-демократи, социал-демократи и либерали запазва своето мнозинство. Анализаторите посочват, че е възможно да се оформят нови коалиции, включително с участието на зелените, консерваторите и националистите. Крайната десница може и да е постигнала успехи на европейските избори, но отиващата си коалиция все още има мнозинство. Според данните, християн-демократите от Европейската народна партия, социал-демократите и либералите от Обнови Европа ще могат да продължат напред. Подобен съюз обаче има своите недостатъци. Те са разделени по основните въпроси, а именно всичко икономическо, социално и всичко свързано с зелената сделка. И тук съюзниците могат да се променят във всеки момент. Зелените могат да се присъединят към социал-демократите или дори към либералите. Възможно е Европейската народна партия, дясноцентристката партия, да се насочи към консерваторите и националистите. Това видяхме в предишния парламент. В този парламент може да бъде малко по-ясно изразено. Ако центърът на политическия пейзаж все още се задържи, Европейската народна партия може да се насочи към радикалната десница и крайната десница. Но този вариант изглежда по-сложен за изпълнение. Има два варианта. Или коалиция с Европейската народна партия, Възобнови Европа и консерватори и реформисти, или коалиция на християн-демократите и двете крайно десни партии, консерваторите и идентичност и демокрация. Виждам проблеми и при двете, защото дясноцентристката коалиция Възобнови Европа вече обяви, че няма да работи с крайната десница, а Урсула фон дер Лайен заяви, че ще работи с консерваторите, но не и с идентичност и демокрация. Друго предизвикателство ще бъде да се следи разпределението на около 100 необвързани и новоизбрани евродепутати. Те биха могли да увеличат редиците на крайната десница или други формации. Крайно десните партии няма да завладеят Европейския парламент. Това коментира журналистът Светослав Терзиев в ефира на Добро утро Европа. Според него няма да има драстична промяна в политиката на Брюксел и Страсбург. Третата по големина група на практика, ако е наречен група, без да е група, са тия, които не са се определили на къде са. Това са повечето са крайно десни. Там е Орбан, също изгонен от Европейската народна партия. Там са Алтернатива за Германия. Там сигурно ще отиде и нашето Възраждане. Защото и тя няма да си намери място в другите две. С нейните проруски позиции, другите просто ще няма да я приемат. И тези могат да сформират трета група. Даже вече се казва, че са си избрали и име. Вера Европа, т.е. на латински истинската Европа. Накрая ще ви представим едно любопитно становище. Ново изследване показва, че африканските диви слонове използват индивидуални имена, които се чуват на големи разстояния. Проучването се основава на над 25 години изследвания в Кения, проследяващи конкретни семейни групи слонове.
Според ново изследване, африканските саванни слонове реагират на индивидуални имена. Те са един от малкото известни диви животински видове, които правят това. Имената са под формата на слаб тътен, който се чува на големи разстояния в саваната. Учените смятат, че животните са сложни социални структури и семейни групи, при които се разделят и отново се събират, може би са по-склонни да използват индивидуални имена. Биолозите са използвали машинно обучение, за да открият използването на имена в звукова библиотека от вокализации на слонове, записани в Националния резерват Самбуро и Националния парк Амбусели в Кения. Elephants are highly social, highly vocal species. Слонът е силно социален и силно гласовит вид и знаем, че комуникацията му е много сложна. До сега не сме успели да я разшифроваме. Структурата на виковете им е доста сложна и знаем, че ако успеем да вникнем в това, което казват, бихме могли наистина да получим нова представа за това как мислят. Анализирайки само аудиоданните, компютърният модел успява да предвиди към кое животно се обръщат в 27,5% от случаите, вероятно поради включването на името му. При подаване на безсмислени данни моделът е определил точно само 8% от обажданията. Слонското ръмжене включва инфразвукови звуци, които са под обхвата на човешкия слух. Учените все още не знаят коя част от вокализацията е името. Изследователите проверили резултатите и отчели позитивно поведение на слоновете, които чуват имената си в записите. Понякога слоновете напълно игнорирали вокализациите, адресирани до други хора. Проучването се основава на повече от 25 години изследвания в Кения, проследяващи конкретни семейни групи слонове. Това бяха водещите новини. До този час разделяме се с пожелания за спокойна вечер.